Здравейте, здравейте, сатисфактори маниаци! Както виждате, започваме втори сезон на Update 6. Серията е може би 25-та, но това няма никакво значение, която е поред, тя е. Зареждаме да видим сега какво ще ни предложи новата игра. Апдейти мисля, че няма. По някои модчета 1-2 има апдейт. Къде се намираме сега? На края на предната серия ви казах, че съм... ще направим малко някои ново въведение с складовете. Това измислих за сега. Тук са складовете ми, които работят за сега. Не всички ресурси още съм ги прикачил, но подавам отзади. Тук се пълнят. А тук по тези линии ще давам. Де факто, ето в момента тук захранвам с катериниум. Така да се каже. Много добре си пасват, ето тези точно по една четвърт се оказва, че е едно от тях. Перфектно е. Така да се каже, перфектно изглеждат. Да. И красивички са. Малко тук влиза в това, но това няма никакво значение. Та това са ми някои от видовите складове. Хем ги виждам, хем и приемат и сдават, тъй да се каже. Толкова по темата са складовете. Тук имам някакви хъб интерфейс, които така и не го знам какво се прави с това нещо. Идея си нямам, но тези тук, където взимат и дават доста ток харча вече, 100 мегавата. Така че скоро трябва да видя дали... Ето е хъп интерфейс, въобще не знам за какво иде реч. Как сме с електричеството? Я да видим. Някъде стълб няма ли днеска да намеря? А, ето. Добре. Добре. Сега. Тъй като вече взех някои неща да ги оправям, следващият доста важен етап е тези ще ги разкараме от тук, тези заводи. Даже майче по-добре първо да разкарам заводите в тази серия. След това да направя някои за статори и за бетон. Две такива. Това не знам дали в една серия ще успея. Така. Значи, тези заводи трябва да ги разкарам някъде другаде. Или на друго ниво. Или на друго място. Кои от двете не е ясно. Тук е хубаво някъде тук насам може би да докарам едни влакове. Или за влаковите си има място. Ето тук също има доста голяма площадка насам има. О, тук се пак е за сега. За автомобилите. Да. Нататък ще прогнозим. Не знам. Най-добре втори етаж. На втори етаж. Заводите горе. Така го измислям. Няма как да се кача тук нагоре. На втори етаж? Не. Добре. Ще направим няколко завода тогава. Да видим, ще имаме ли ресурси, средства, всичко. Би трябвало да имаме всичко, не е проблем. Така. Да. Пускаме тук малко
ленти. Може и така да ги направим. Отдолу всичко става тъмно, но няма как. Добре ли сме тук? А, влаковите могат да дойдат и нагоре. Ще са първичните фабрики. Малките горе, тук ще има заводчета повечко. След време. Така да се каже. Люп, стой. Аха, добре нещата. Сега, заводи. Рафинерия, добре. Манифактурера. Сега. Сигурност. Чакай, тук да сложим още един ред. Искам отстрани на завода да има повече място за минаване. И тук също. Така да се каже. Слагаме един завод тук. Ще ги слагаме малко на разстояние. Няма да ги опираме един от друг. Три. Четири завода. Даже ми трябват 5-6. Ще видим 5. Докъде ще го докараме? Произвеждам 3-4 вида скъпи работи. Да имаш ресурси, колко бързо се строи. Лошото е, че... Да, не е много лошо. Колко са тук? 2... То точно така. Сега ще го направим така. 2. Ще оставям по едно квадратче. 2... И тук, да, тук ще оставим едно квадратче. Един. Два. Тук оставим едно квадратче пак. Не тъй. Ей, така го искаме. И тук е така малко. 3 двойки. 6 завода. Сега първите два какво ще произвеждат? Сега да видим, да го изчислим. На нас не трябват... А, те много работи не трябват. И тези работи... Мале. Първо ни трябват суперкомпютри. 2 завода за суперкомпютри.
Така, после не трябват. По колко то харчите на един завод бе? Два не трябват после за тези нищица. После ще направим и два за ей, тези кристалчета. Тях даже долу мога да ги сложа. Аз между другото долу може и да ги да трябва да, да можем да ги сложим и тях долу. И тези са долу в момента. Ще ги измислим. Де факто. Ама те са долу. Ама то его къде са там долу. Единия и там е другия. Добре. Тук ще сложим тогава тези за тия платки. Тези, понеже там имам наблизо ресурсите са нататъка, за целта ще ги пусна в този край. Да. Оп, тук малко се изложихме. Така, да видим тук. Той завода си е тук. Направо. Ресурсите откъде ми идват? То само един е от тук, но няма значение. Добре. Десното и тук малко ще го позавършим. Поне до тук. Да нямаме дупки. Ай, ще сложим тук още един ред. Сега да видим. Леле мале. Паднах. Нищо няма много качване наблизо, но какво правим тук? Тук правим кристалните осцилатори. Тия двете неща не са от тук, само само тези ресурси са от тук. Това е добре. Добре. Тук какво правим? Имаме ли от тези достатъчно? Не, нямаме. Какво ни липсва? Естествено, липсва ни катериниума, който и тук също липсва. Ах! Как е попаднал той тук? Откъде? И как и защо? Не е ясно. Тук малко. Можем ли да сложим? Сега ще видите как стават интересно нещата. Избираме си 7. Казваме, че така. Не го сложих правилно. Добре. Слагаме някаква лента, не най-бързата на света. Избираме катериниум нещо, катериум. Ролка катериум. Не към склад, а иначе. Какви сте глупости, приятелю? Тук сега ще се напълни с някакви ламарини ли бе? Такива бъгни стават понякога. То пак ще дойде ламаринки, нали? Още идат. Ага. Това бък не можа да го оправя, какъвто и да е той. Добре. Да
първо време така. А такива ламаринки имаме ли? Ух, много имам, добре. Ами, то вече явно почваме да правим такива или не. Сега тук някъде има още една ламарина. Гледай сега колко е тъпо. А от друга страна тръгнало явно, то само една ламаринка останала. Добре. Я да видим. Събира ли се? Не може да свари да захранва. Май трябва слоем от другата лента. Малко по-бързичко. Върги, че нещо не може да свари да... А, подкара по-бързичко. На моменти. А, защото може би лентата, която дава в другия край, не стига там, да. Това е много тъпо. Лентата дава 400. Не е много удачно с тези телепорти само да се работи. Но това е временно. Това са всичко е временно. Тук също е временно всичко. Двигатели имам доста, но тия електричарски глупости няма много май. Е, така да имаме 500, добре. Тук сега ще го снадим той за всеки случай. Показа, защо ми каза, че няма да се снадиш? А, да, много нататък ресурсът отива така, добре. Така, тук ще сложим още два големи завода. Сега да видим. А, още един ред тук е хубаво да не се изсипя. Така. Те са на този ред тук подравнени. Въпросът е, ще можем ли тук да ги подравним правилно. Самите заводи са на... Ага, е така са. Така ли са, как са, сега ще видим. Ага, на тази линия са. Ясно, разбрах на коя линия са. Насам ще ги докараме двата, да са по-в края тогава. Но не най-в края. Да оставим две. Единия. И... Да не се изсипим, че са големи. Не може ли да подравняваме? А, ей така другия. Чудесно. 8 завода за сега. И повече ще трябва. Тук сложихме ли какво да правим? Да, тук не сме сложили. Тук ще правим кристални осцилатори. Добре. До тук някакво развитие имаме за деня. Тук трябва да имаме едни складове, които се изпразват с бясно темпо. И тук едни машини ще ги разкараме последствие. Така. А тук всичко е пълно и после ще го направим да изчезва от тук. Добре. А може и да не изчезват, защото тук имаме достъп. Насам какво ни трябва? Ти знаеш ли, че може да ги разменим? Тук ми трябваше скрю. Да, ще ги разменим. Рецептите. Тук слагаме тези.
Рецепти, а за компютрите, къде стъкнах, бе? За компютрите рецептите ще са си тука. Така. Аха, то даже може и тука да са. Тука ми трябва... Това даже няма да са тука, а ще са в другия край. Ще ги сложа и там. Там са ми ресурсите тези. Да. Сега. Какво трябва? Освен скрю, пластик, добре. Кабели. И цир... Не. Само скрюта ми трябва. Значи... Тука... Тука... Тук работата става много интересна. Машините ще ги строим на друго място. Ето там. Да. Угу. Да, да, да. Ми го пластика. Абсолютно. А, не той, приятел. Цемента ми свърши. Цемент, къде имам много надалеч. А, количката ми не е ли наблизо? Не. Няма как да ги събера двата завода. Точно така. Тук ще са ми четирте завода за тези неща. А там ще сега ще пусна на първо време тези двата. Ако не ми трябва цемент, и ще отида за цемент и ще довършим другите 4. Сега. Тук имаме това, това, това и скрюта. Не. Тук не съм го... Как скрюта? И това ли трябва скрюта? Чакай. И на двете трябва скрю. Това е добре, но тук не ми трябват от тези другите неща. Значи, слагаме. Чуда се как да ги направим тия сплитери. Понеже имаме 4 входа. Аз мога да направя примерно да идват откъде да идват тия 4, да се захранват. Ако направим така да се захранват 4-те работи. И от тук, примерно, да идват така. Сега ще го видим. Не. Няма как да е така да идват. Трябва да ги докараме едно по едно. Първо ще докараме. Да, точно така. Махам първото.
Така ще е. Това добре ли са падна? Между средата ли е? Долу горе. Тук е по средата сме. Добре. На първото му идва така. Четвъртото това е, на първия ред е най-насам. Това да кажем е, е нещо, което мога да го докарам тук отдолу. Тук отдолу имам тези модулар фреймови. Това ще го правя, тези мога отдясно и тези. Значи тези двете за сега с телепортери ще идват. А този, тези фреймови мога да ги докарам тук отляво, точно тези фреймови. Идеята е точно сега да отида да си взема още цемент. Докато съм наблизо до базичката ми. И ламаринки. 4-5, така примерно и 6 ламаринки и цемент 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така, къде ми е за тези неща. По средата някъде. Точно така трябва да е. Точно тук в центъра ще ми е 6-ти номер. Добре. А аз мога да ползвам, вече тук имам едни много хубави. Къде са в фундейшн ми? Къде са тия стените? Стени, ето тия стени. Така, примерно да кажем, така тази стена. Да. И примерно това нещо. Точно май. Съм го набрал много точно. Добре, е. Къде са ми тези? Нищо нямаме тук. Някакви ламаринки. Ага, ти изчезват. Ти нагоре, да. Тук какво имаме? Тук имаме не. Те са на само еве. Той какво еве? Планки. Тук кое еве? Нищо не еве, тук има клуци. Пръчки, които изчезват на някъде. О, те са чак тука. Рамките. Добре, бе. Ми добре. Как да застанеш едно надолу? Ей, един лекичко застана.
Ага, е, тук ще сложим ясно. Така, би трябвало да можем да се катерим тук. Чудесно. Слагаме такава стена, тройна. Я да видим сега как ще дойдеш, приятелю. Не си много по средата, както си го мислих. Въобще не си по средата. Сега ще направим следния номер. Ей, стой бе! Защо падам? Искам да оправим и височините. Сейфч, добре. Thank you. People. Така, едно назад махаме. Слагаме 8 номер. Възможно е дори да тръгнат. Не, няма как да тръгне. Защото съм шматка. Ето, тръгна всичко. Той не направиш пак някоя глупост. Може би трябва да направиш така, за да не правиш повече глупости. Сега, едно от четири докарахме. Двете са лесни, което то не е много лесни, но... сега, шести номер. От тук ще идва второто, може би. Не. Откъде да идва второто? Се чудя. И третото. Второто и третото можем да ги докараме. Я да видим. Третото е той. Ясно е то. 6 тук. Така.
Така, той го махам. Трето. Логистика, лента, четвърти лял насам. Третия ред ми трябва да е така, този се маха. 6. Третия ред ми трябва да е така. Сега. Третия ред ми трябва да е с тая супер бързата. Другите не ми трябва да са супер бързи по принцип. За сега. Втори, добре. Трети тук не ми трябва да е супер бърз. Не ми трябва чак толкова много. Тук така. Четвърт. Добре. И тук вкарваме вече в трети левел да тръгват също супер бурмички. Втори и четвърти. Хем са лесни. Хем са нелесни. 7. Примерно слагам тук едно такова. На втори лево. Обаче първо му избирам. Какво ми трябваше? Чакай да видим. Тръби. Тръби и бим. Бим за сега нямаме, значи само избираме Steel Pipe, тръби. Стоманени тръби, но не на склад. Ние това го нямаме. Това е... Можем на първо време така да го сложим. Но няма значение. Втори лево, откъде идваш ти? Така. Така, тръби от дъжд на вятър ще идват сега. Но това не е въобще решение на въпроса, въобще. На четвърто. Лошото, че тия не могат да се стакват отгоре едно върху друго. Его, тук мога да сложа, тук не мога да сложа. Мога да сложа тук четвърто, но какво ми трябва и... бием, значи ми ще го сложим бием. Еде бием ще го напишем. Четвърто и то тук не е окей. Така, то няма какво да тръгне тук. Тебе няма да те сложим и така, а стомана тръби трябва да сложа само. И ти ще спреш, така. И бим. Добре. Сега отивам да ги правя някои от нещата. Това бим трябва да го ти първа да го правя.
сега. Тръбите ми, къде са ми тръбите? Е, ги имаме ли? Имаме някакви количества тръби. Тук всичко трябва да е четвърти лево и нагоре. Даже пети, тук всичко трябва да е максимално бързо количество. Стомана тръби само така. Изчезват нататък тръбите. Сега, но той бим. Имам ли аз малко бимчета? Така, слагам тук малко бим. Защо така е, но не ме интересува. Стой! Тук избираме бим. Слагаме пак така. И пак така. Оп, не. Тук пишем Beam склад. Тук идват в склада, а отгоре се взимат от склада. Добре. Сега, остана да се да вържиме първите два завода с ясно. Трябва да направим някои неща. Но. Първо тук някъде долу. Ей, там май. Да. Ей, тук. Някъде имах складове за тръби. Тие тръби къде отиват? И плочки. Ето ги. Добре, и какво става се? Това е готово. Лошо. И това с тръбито. Охо, не е лошо. На първо време не е лошо. На първо време слагаме едно такова. Избирам тръби склад. Стоманени тръби склад. Точно така. И това започва да изчезва към тръбите за склад. Това тук стоманени планки, плочки, нещо, стоманени планки склад, точно така.
и ти изчезваш да пълниш склада с бясна скорост, за да започва производството ни. Така. Тук цехът отдавна е бил спрял. Това е добре. Тези циментови глупости. Та циментова индустрия тук нещо направил ли съм? Първи ли оле, втори ли ето и не знам. Тото и първи ли оле. То май няма нужда от повече. По-голям. 45 per minute. Абсолютно няма. А. Сега. Това го... Този проблем тук за сега го решихме. Тъй. Няма нужда повече от тук такива работи. Модуларни фреймове. За сега тук такива работи ни не трябва, трябват ни тези двете. А тук какво имаме? Тук нямаме нищо. Добре. А, то склада дед беше, добре. Ти тук циментчетата си ги телепортираш за сега. А, тук какви глупости правихме? Чакай, тук някакви глупости също правихме. Телепортирах, изчиствах. Така, това се изчистило. Разкарвай ги тя глупости. Тук съм разкарвал складове. А защо не изчезва ти? Защото е пълен. Тук какво имаме? Тук вече нямаме нищо. Добре, добре. Помалко, помалко разчистваме територията. Тук нямам нищо също. Това се маха. Добре. Тук слабо, за сега ще оставим. Цемент тук имаме доста. Тези са временно ми закърфват положението. Сега. Тук ми е много неприятно това. Което въобще няма да е точно така. Това какво гориво беше? Тото и тъй гориво горе. Може би ще го телепортваме, ама ще видим. После. Да сложим един голям склад тук. Защо трябва да ми идваш точно до тук? А не до тук, примерно. Ай, сега ще го оправим. Слагаме тук един индустриален склад. Айде, няма да се разправяме. Fuel. Така. Добре, сега ще го... По-малко, по-малко ще го хвърлим. На два етапа, може би, или три. На три. Чудесно. Сигурно ли, че няма нищо вече? Да. Тия лайсни тук ги прибираме. И това го прибираме. Добре се получават нещата. Този склад тук няма никой. И тук няма никой. Тук има ли някой още? И тук няма никой. Прибираме тук. Доста разчистваме териториите.
Почти го разкарахме всичко. Взимаме си една. Едно стакче да имаме само. Тук трябва да е миксет. Точно така. Ух, бабачко. Добре. Така. А аз тук от време на време... Защо? Да, да, да. Защо е тук така с тия сложни сплитери? Не мога ли да се направя направо две такива телепортери? Това какво беше? Бим! Его, готово е! Избираме тук бим склад. Да отиваш. Една такава идеално ще ми подхожда. Изчезваш, а ти си... Ти ще си едно ново, което това нищо не означава. Тук ще напишем статор склад сейф. Добре. Така, добре. Тук по-малко, по-малко изчезват. Да. Да видим така, добре ли подаваме. За сега има някои работи. Тоски тук, тук също не ни трябва. Имаме ли такива още ролки, мролки? Добре, ни така или иначе горе ще ги правим тия неща. Няма да са тука. Но долу горе изчистихме вече тук територията. Циментче се взехме и отиваме горе. Какво ни достигаше? Ми всичко не достига. Би трябвало дори... Ще пусна един статур склад, айде. Имаме ли такива още? То просто няма, но... Ето, да видим, изчезват ли? Изчезват по веригата. Така, тук ще сложим малко статури. Сега. Следващото ще е статури. Така. Имам ли статур склад? Така, сейфа ми. Тук. Може би и трети левел ще не стигне, но за всеки случай слагам четвърти левел, защото даже после ще ги апгрейдна и на пети някои неща. Трябва да тръгне статур склад нещата. От време на време да се увеличават. ...431. Трябва да стане от някой път повечко. ...432 тук растат. А тия защо? Може би се е напълнил... А, там не съм пуснал ток. Те са напълнили по 500 ли? Не, не вярвам. Не, то просто въобще не са напълнили, просто лентите са напълнили само, да. Еми, нормално е. Това тук е за статурите. 7 слагаме. Ох, не 7, приятелю. Така. Тук пишем само статур, не склад. А, не, не. Статур.
без склад. Без думата склад. От тук ще се дават статури, когато трябва да се дават. Да. Какво правят тези телепортационни портали? Ми, по принцип съкращават, да, не са част от оригиналната игра, но иначе тези складчета ще ги нямам и ще имам милиони ленти. Тя такава е идеята на играта по принцип, но все пак искам да е малко по-красивичко направено. Иначе мога да пускам по 10 реда ленти, не е проблем нищо. Тук така, можем ли да го снадим и това, ето тук. Да. Нещо не мога да намеря тия прозрачните със стъклото. Пише, че трябва да ги експлорна в там воркшопчето, обаче там ги няма, не мога да ги купя. Сега, интересното тук, от секунда. Продължаваме. Лек разговор имах, няма проблеми. Тук какво нямаме? Така, защо не е стигнало? Да не би той нещо да не е окей. Да. Тук четирите ленти са заредени и там. И тук нещо не е окей. Тези ленти нещо. Така, добре. Ето така ще го сложим. Видим колко мегавата е. 55. 100 мегавата. Две машини, нищо не стига. Знам да ги включвам ли или не. Включваме ги, пак това е положението. Тръгват с машините да правят. Много бързо ще ми свършат някои ресурси като бима, но няма значение сега. Следващия етап е да направим за бим производство. Тоест за тия стоманените блокчета. Те не ми бетонните блокчета. Но това ще е в следващият ни епизод. Който точно това ще правим. От 6 машини 2 пуснахме. Да. Довиждане до нови срещи.